Намираме се на едно много специално място, на което ни доведе, което е свързано с твоите книги, с историята, която ни разказваш през тях и през бъдещи издания. Кажи, защо ни доведе тук? Това е родното село на моя баща. Той се родил тук. Това е село Люлин. И е много близко така до мен и до чувствата ми. И мисля, че тук трябва да отговоря на въпросите. Кои са важните въпроси, на които трябва да си отговорим? Важните въпроси, на които трябва да си отговорим, докато сме живи и докато нашите близки са живи, е дали си заслужава всичкото материално. Дали материалните неща трябва да погубват отношенията на хората, дали колата е по-важна от родителите, дали апартамент е по-важен от родителите. Просто абсолютно всичко материално дали е по-важно от хората. Това са много така интересни неща, които на днешно време са доста актуални и хората, по мое лични наблюдения, са се превърнали в сериозни материалисти и не осъзнават как просто за материалното губят най-ценното, хората до себе си, а го осъзнават, когато вече този човек го няма. Той си отишъл. И те тогава си казват: аз защо не отидох да го видя, защо не бях там, ето закъснях и така. Ами, не допускате да закъснете, ходете по-често при бабите, при дядовци, при майки, при бащи, а не си казвате: ето, можехме още 3 пъти да се видим, аз закъснях за последната прегръдка, аз закъснях за последния разговор. Правете го на време, всичкото това го правете на време. И не защото сте заети в ремонта, в това да се возите с колата някъде. Просто, пак ви казвам, материалните неща не са толкова важни. Поне това, което аз разбрах след начина, по който му обърна живота, след това, което загубих. И аз съм си мислила, че е важно каква кола карам, какъв телефон имам, как ще се облека, какви маратонки ще обуя, дали децата в училище ще ми се подиграват, да си направя кухнята да ми е хубаво, като ми дойде някой на гости и каже: ей, каква кухня. Не е важно това. Повярвайте, че абсолютно не е важно това. Важно е, когато отида в тази кухня, хората, които обичам, да са там. Това е. Дори с 3 счупени шкафчета, те просто да са там. А днес един от тях ги няма. Днес баща ми го няма. Добре, това осъзнаване, че човекът е по-важен от вещите, това е... Може би от време на време на много хора им се случва да минат през това. Обаче, освен тези големи послания, как се справя човек с емоциите, които избликват отвътре, когато загубиш този близък човек? Какво се случва? Аз ще дам 2 примера. Имала съм приятели, които сгубват родителя си и точно след 3 дни все едно нищо не е било. А има и такива като мен, които ето 4-та година вече, аз премислям, задавам си въпроси, защо се случи така. Защо? Ето и си каза, моя баща се бореше, правеше, градеше, нали? И в един момент човек си отива и той си отива без абсолютно нищо. Той оставя абсолютно всичко тук. И знаеш ли колко въпроси се пораждат в мен? В това, че хората, ние какво правим? Гониме работа, повишения, заплати, имоти, това да направиш, другото да направиш и накрая си отиваш и някой друг се радва. Ти дори не можеш да се порадваш на това, което се боря цял живот, защото има много хора, които се отиват без време. Добре, ти си споделяла, че всъщност има определени случки, които са предизвикали загубата на твоя татко. Дали би разказала за тях? Тежко е по принцип, да, ще разкажа. Човек си отива най-вече от близките хора. И ще кажа защо. Защото някакси от близките, когато те предадат, боли повече. Сега, например, ако е някой човек, който не познаваш, или някой комшия, или просто е така някой минаваш човек и те обиди, няма да го приемаш може би толкова, колкото от близък човек. Това така едно силно наранява, защото ти си бил с тези хора, ти си живял с тези хора, ти си израснал с тези хора и в един момент идва предателството и това предателство е, докато той ти седи на масата и се чуди как да те измами, как да ти вземе, как да те предаде, как да те унижи, как... И най-лошото е, че той се радва от това, че ти си ограбен, унижен, предаден и той си казва: аз съм по-силен, аз съм по-велик. С какво си по-силен и си по-велик от това да вземаш чуждото и на някой друг нещо, което не ти принадлежи? Това не е сила, напротив.
Това за мен е ужотия, алчност. Как си отиде татко ти? Татко ми си отиде от неговата сестра. Тоест, точно за това, което говоря и тематиката на книгата Пробуждане, точно за това материалното. И само да кажа, моя баща не си отиде за материалното. Целият процес протече за това, че те искаха материалното, искаха да вземат по най-измамния начин. Докато той вярва в тях, те са си правили сметки, правили са си документи, ходили са по институции, взели са си каквото им е необходимо и накрая го хвърлиха като ненужна вещ. Моя баща си замина от факта, че тези хора са му били на масата, че той е вярвал в тях, че ги обичал и че просто им е имал доверие. И самото предателство му натежа и той не можа да го преживее това нещо и си замина. А пък мен силно ме е яд на него, защо си го причини това нещо, но може би не може да контролира чувствата си. Защото наистина това е едно брутално предателство. Думите, които си казват понякога, защото думите са толкова тежки, понякога нараняват страшно много и тази дума никога не може да се върне. Тя остава винаги в съзнанието, тя винаги боли тази дума. Така че думите, които чу, които всичкото това нещо, което му се случи от близките, от това, което чу, а последствие и аз това, което чух, защото след като той се замина, аз чух много страшни неща. Просто чух много страшни неща. Аз чух смеха на близките му, как се радват, че го няма, как се радват, че аз няма да празнувам вече рождения си ден, че ще празнувам годишнина от смъртта му. Просто бях изумена от това, че те вместо съболезнования дойдоха да ме питат за съвест дали имаме, аз и баща ми. В смисъл, думите понякога са много по-тежки и нараняват, отколкото да дойде някой ти удари един шамар, например. И това нещо се забило в моята глава и аз няма ги забравя тези думи никога. Но явно всичко е и до човек, защото ето, например, моя баща прие нещата много по-сериозно. И просто си отиде, него го няма вече. Аз се опитвам да не приемам толкова навътре нещата от тяхна страна, защото те не си заслужават. Те просто не си заслужават. Аз единственото, което ми е мъчно и на което ме е яд е, че кой си го причини заради тях? Те просто не заслужаваха. Даже той трябваше да застане и да каже, подарявам ви го. Вземете, щом това е целта в живота ви, да имате. Но аз наскоро се видях с тях и им казах, че моя баща си отишъл без нищо и те ще си отидат без нищо. И никой няма да вземе нищо от тук. Абсолютно нищо. В момента заваля дъжд, ние се намираме на открито и най-вероятно ще продължим разговора си на друго място вътре. Обаче искам да те попитам последно, преди да се преместим, защо ни доведе тук? Около нас има кокошчици, намираме се в един прелестен двор, близо сме до черешата, до красивата плевня. Какво ти носи това място? Така, лично това място, на което съм в момента, ми носи спокойствие. И ми носи точно това, което ми е помогнало да осмисля всичките неща до момента, които съм ми написала. Аз се запознах с една жена в мъката си, нейната и моята. И с тази жена, това е чуж човек. Това е нейният двор. Но аз в този двор се чувствам като вкъщи. А в двора, който израснал баща ми, там не съм приета. Така че в чуждия двор съм приета, в неговия не. Това е, което ми носи мир, спокойствие, топлина, добрина и че не всичко е свършено, че има и добри хора. Това е втората ти книга. Първата книга беше озаглавена «Как се живее». Как се живее е книга, която ни кара да се замислим над едни много важни теми в живота, смъртта, близките, семейството. Сега втората книга, представянето и предполагам, че ще ни покаже Милена Миленова в една друга светлина, като човек, който е видял още неща. Първата книга е представяне на това, което аз съм изпитала като болка, като загуба,
като най-тежки моменти, като сриването на Милена. И затова е как се живее. Нали, в такъв един момент, в който болката те взема цяло, поглъща те и ти просто не знаеш как да се изправиш, как да тръгнеш, на къде да тръгнеш, да даваш си хиляди въпроси, питаш се защо и няма отговори. И ти просто трябва да седнеш, да мислиш, много да мислиш и да си отговориш на тези въпроси, да си дадеш отговорите. И отговорите са в пробуждане. От какво се пробуждаме? Пробуждаме се... Пробуждането може да бъде в различни вариации. Моето пробуждане е от болката, от загубата, от материалния свят, от лицемерието, от предателството, от ушатията на хората, от това, че не се уважаваме, докато сме живи. От материалния свят. Материалният свят ли носи болката или начинът, по който ние се отнасяме към материалния свят? Ами, материалното то си седи е там. То не е проблема за болката. Проблема за болката е, че ние приемаме толкова навътре тези материални неща. Ние ги ценим повече от близките си. Ние ги ценим повече от себе си. Ще дам един пример, за да ме разберете. Ако, например, някой си отдраска колата, него ще го боли много повече от това, например, че неговата майка или баща им стана лошо и се отише до болницата. Нали? Това не е нормално да те заболи повече за колата, отколкото за родителя. Не е нормално, например, да пребиеш детето си, защото е щупило чашата. Такива неща да са нормални. Нали? Да слагаш на пиедестал чашата, колата, телефона, дрехата, обувките, имотите пред чувствата на хората. Това не е нормално. Не. Как се живее е първата книга на Милена Миленова. В нея четем: някои загуби в живота са толкова свирепи, толкова жестоки, опустошителни. Тая загуба помита всичко след себе си. Ограбва ти дори и малкото, което ти е останало. Помита всичко като ураган. Отнася ти душа, мечти, сърце. Отнася теб. Хайде сега живей. Живей де. Живей без душа, мечтите, сърцето. Без нищо. Как се оцелява без нищо? Как ти се живее след такъв ураган? Живееш. Може би е по-правилно, че съществуваш. Никой не те пита. Ти какво искаш? Живота ти поднася чашата с отрова. Пиеш до дъно, защото нямаш избор. И продължаваш от нищото.